Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Ивало Каравастев пита как могат високотехнологичните компании в Формула 1 да откраднат информация, да шпионират своите съперници. Може ли, например, Ръсъл да открадне нещо от посещението си в кокпита на Мерцедес в края на миналия сезон? Постоянно има, разбира се, трансферна информация между отборите във Формула 1, къде е легално, къде не. Знаете, с 3D сканирането на задната част на Мерцедес, с използването на някакви компоненти от страна на екипа на Racing Point, какви спорове имаше през 2020 година и така и така. Трудно е обаче за пилот специално, тъй като въпрос е в тази посока, трудно е за пилот да пренесе каквато и да е важна техническа информация към отбора, в който се мести. Да речем сега Себастиан Фетел, Астън Мартин, не би могъл да бъде особено полезен. Разбира се, той има своя усет, своите познания за някои системи, за някои трансфери на енергия, примерно в тази сложна задвижваща система. Би могъл да подскаже на своите нови партньори къде могат да подобрят представянето си. В аеродинамично отношение също баланса може да се изменя с един и с друг елемент, който примерно те виждат, снимат и могат да интегрират в колата си, но ролята на пилота в този трансфер на информация не е много голяма. Пилота няма чак толкова задълбочена, важна и наистина детайлна информация за това как е конструирано всичко в колата, как работи, какви ефекти дава. Пилота има наистина своя усет за нещата и познания до някъде. Сега някои пилоти, между другото, са по-информирани и търсят повече детална информация за колата си, други просто усещания и стремеж към повече бързина. Иначе като шпионаж, той никога не е спирал, в крайна сметка. Шпионажа в по-голяма степен се извършва с трансфера на инженери от един отбор в друг отбор, защото инженерите имат поглед върху проектите на отбора, с който са работили, не само за въпросния сезон, но за обикновено година поне напред. И те могат да пренесат някаква идея, която вече нови отбор да разследва, да изследва и да развие по един или друг начин. Но когато обикновено пък сезона вече започне, много е трудно да се интегрират детайли, които един отбор е разработил и другите веднага да го вземат и той да заработи по същия начин. Спомняте си с системата F-Duct на Макларан, която беше за вкарване на въздух през кокпита към обдухването на граничния слой на задното крило, колко дълго време останалите се опитваха. В крайна сметка го направиха, но им отне малко повече време да направят подобни пак концепции. Така че има влияние всеки един от тези, как да кажа, преминаващи от един отбор в друг отбор личности, влияние върху развитието на колата, но не е толкова голямо, колкото, да речем, е било в миналото и влиянието на тези съвети не е така решаващо. По-скоро концепцията на отбора трябва да бъде добра, и начина, по който развиваш концепцията, трябва да бъде вече добре изграден. Т.е. целият технически отбор да работи добре, за да имаш успех. Това с едно-две хитри решения. Те за това казват, че няма едно решение, с което да можеш да подобриш рязко представянето си във Формула 1. Всичко е обвързано с много други елементи. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.